Ваш коментар, първо, ако може само за мача. Позволихме със слаба защита да създадат лесно предимство и след това фактически цял мач изиграхме под напрежение, което не ни трябваше. Но просто така се получиха нещата. Това имаше големо влияние. Просто мека защита на домашния терен нищо добро не може да донесе. Техно предимство е, че идват от по-силен шампионат, те са свикнати да играт от такъв ритъм и така по-чвърсто мъжки. При нас не е такова положение и това ни попречи. Мислите ли, че отбора ви игра достатъчно като отбор? Не със сигурност. Но това много лесно да играеш като отбор срещу мекен защита. Като играеш срещу отбор, кой играе много агресивно на пас, трудно е да направиш нападение с 5 или 6 подавания. Ние нямаме такъв нападач като Тони Парки, който ще лесно създаде предимство едно на едно и след това да раздея топко. И за всеко подаване имахме мъка да го направим, за всеко демаркиране да се получи топка. Просто техният стил е такъв и аз казах, това ми притесняваше от начало, имахме много грешки, но най-разочарован съм от това, че не започнахме по-силно да играем в защита. Видяхте, това фаула направихме за преди 20 секунди и след това спряхме да играем в защита, позволихме офанзивни борби за техния отбор. Аз мислим, по първи 3 минута вече 3 пъти да направиха офанзивни борби и това много ни попречи след това да се справим как трябва.